Здравейте хора, Аз съм Monster Kill. аз съм Фалкс Гемини и днеска ще показваме как се прави предно салто, обърках се. Да. Давай сега. Ето, той сега ще обясни как се прави Значи първо, предно салто. засилаш се, скачаш и се мяткаш напред, колкото можеш. Засимаш ли? Да. Тръгвам. О, направи го. Задно. Чай ще му да стана, че. Прой са задно. Да, задно. Сега отиваме от парзалката. Сега от парзалката, хора. Сега ще направя буги и юрка. Гей. Чай. Давай. Да, ставам и аз мога да скоча. Давай, бе! Ай сега последно предно салто. И сега ще скачаме. Сега ще направим едно нещо. Чакайте малко. Чай пак, че не стана. С една ръка. Сега отиваме в парзалката. Пак. Клюк. Няма клюк. Тя се засила. Ступна напреди. И аз не мога да се събера. Като шишко. Ей! Не мога да се събера, че. Давай, бе. Не мога. Чайче малко. Една ръка малко трудно. И скачам. И това е Monster Kill, обувката ми се развърза. От скука. Това беше от Monster Kill, аз съм Фалкс Гемини, моля ви се, искам всеки, който гледа този клип да лайкне и да се абонира, но ще ни е благодарен. До следващия път.